Какво си купих от петъчния пазар в Индия, град Чандигарх? 2 кг портокали за 1,50 евро, 1 кг грозде за 3 евро, ето тази папая за 1 евро, 2 кг нар, ето вижте колко са хубави те плодове, за 5 евро. Това е ситафрут. Мисля, че на български трябва да е захарна ябълка. 1 кг за 2 евро. И тези банани за 1 евро. Не съм точно сигурна, може би за 1,20 евро, но мисля, че беше 1 евро.